Здравейте! Искам да ви обясня някои неща относно производството на визитки с марката Адаптивен дизайн, които изработваме на цифрова преса Xerox C75. Възникнаха въпроси относно типа картони, които се ползват при производството на тези наши визитки, които виждате в тези кутийки. Така, стандартният картон, който използваме за визитки, картон 300 мат, обикновено на ниска цена, масово се поръчват. Та идеята за това видео изискването за по-скъпи визитки и стана дума за ламинати. Това е една такава визитка, разликата едва ли ще я забележите, но ламината мат предава изключителна тежест на една визитка. Това е на служител, естествено, който държи доста на имиджа си. Така, това е визитка ламинирана с ламинат мат. Добре е да ви покажа и ламината гланц. Това е едно календарче. Не знам доколко се вижда ефекта от гланцирането. Двустранно. Това е ламината гланц. Естествено има и други. Пак ламинат гланц. Мат няма нужда да ви се показва повече. Това е картон перла. Не знам доколко си личат разните му отбляскващи ефекти, но се ползват и подобни картони. Те са по-тънки, но имат една пластичност, която впечатлява хората. Лично аз не ги предпочитам. Още една, този път нормална визитка, без ламинати, обикновена услуга, таксиметрови услуги. Ползват си се. Та това, в общи линии за визитките, получавате ги в ето такива опаковки и смятам, че бях достатъчно ясен относно картоните, които се ползват в производството на визитки. Благодаря ви!